Здравейте, приятели! Добре дошли в шоуто за таланти на Pediakit. Сега ще ви представя уникален талант Марти. Заповядай! Как се казваш и на колко си години? Аз съм на 5. Така. My name is Marty. Това ли е талантът ти да говориш на английски? Искам да ми кажеш откъде имаш толкова много енергия. Каква е тайната да имаш енергия? Sometimes I just want to go to run, but I don't want to run because I sometimes think that I have to go somewhere and I have to go somewhere, and that's why I have so much energy. А какво ядеш, за да ти дава толкова много енергия? Коя е любимата ти храна? My favorite thing is actually oranges. И аз обичам портокали, да ти кажа честно. Приятни са. Имаш ли приятели? Най-добри приятели? My first one is Mishu. Мишо! Yes. На колко е години той? I think he's I think he's I don't know how old he is. По-голям ли е? Той е 3 пъти по-голям от мене. Добре, а коя е любимата ви игра? Като се съберете, на какво играете? Sometimes when he thinks that my full river is fully charged up, it's not. And we think we can get water bottles and throw them in the air and see if they're gonna blow up. And when it blows up, we go back to the sink and we put in water inside and we do that again and again and again. Звучи много вълнуващо. Имаш ли любими играчки? Нещо, с което... I just love to have some tic-tac stuff. Тик-тик. Какво е това? Tic-tac е един company, който може да прави трикове. That's what I like to do when I'm bored. Често ли си бор? When I'm just like sleeping and I'm getting up, I look like I'm a grandpa. Това не... I just like so much bored than I thought. Every time when I wake up, I just look like a grandpa. I don't know why, but Еми, с какъвто се събереш, такъв ставаш, казват хората. yes, В крайна сметка. that actually does like how this. Искаш ли да... пораснеш или по-скоро искаш да си останеш по-дълго дете? Как мислиш? I just want to grow up. Искаш да пораснеш? Да. Аз мисля, че е страхотно да си дете, да играеш, да не ти пука от нищо, да нямаш отговорности. Мисля, че е много по-хубаво. Но ти ще го разбереш, когато пораснеш. Затова сега гледай да се забавляваш. Обещай, че ще се забавляваш много. Ще си играеш с Мишо и ще го слушаш, защото ти е батко. Искаш ли да ми разкажеш някоя смешка? I don't have anyone. Няма. Не знаеш нито една смешка, виц, гатанка. Ти знаеш какво? Аз наистина съм го правил това в истинския живот. Един път просто си бях в един мой рожден ден и най-смешното нещо стана. Просто когато се ях тортата, един просто искаше да ми фърли една торта в лицето. Ама хвърли ли я? Да. И целия се омаза. И всички просто си играехме с торти. Еми да, това е весело това. Остава мазаниц. Да. Имаш ли братче или сестриче? Братче. Колко е голям? По-голям ли е? Той е много по-малък, но той по всеки ден, като се забуждам от sleep, every time I see him to grow up, but he's not growing up. Как се казва? Алекс. Чудесно име. Марти, има много сериозен въпрос. Коя е най-голямата беля, която си правил? Най-голямата беля мисля, че взел една пица, без да изисках другите ми ръка, си я сложих напред и бутнах една цяла пица. И цялата пица отиде на земята. Да. Нищо, ако не е седяла повече от 30 секунди на земята, може да си я хапнеш без проблем. Нали го знаеш това правило? Да. Няма да хвърляме храна на букулка, да става зян. Знаеш ли какво се питам от известно време? Къде изчезнаха всички динозаври? Виждал ли си някъде динозавър? Къде са се скрили? Не знам къде. Мисля, че те от много години са... Не искам да го кажа това, но ти знаеш къде. Под земята. О, не! Под земята, да. Аз мислех, че има някакъв таен свят с тайна врата, където отваряш всички динозаври са там. Не, то не е така. Тук що разби мечтите, Марти. Знаеш ли, то просто от много години, не искам да го кажа,
но са под земята. Просто трябва да копаеш и можеш да намериш... Ти знаеш какво? Аз съм наистина намерил един динозавър кост. Кост от динозавър? Да. Къде? В Ближния парк. Да, бе. Не Верно? Да. Ми ще трябва да потърся. Имаш ли домашни любимци? Имах преди котка, ма седина. Просто си направи цялата работа на нещо и пиу! Много тъжно. Аз съм сигурна, че е била много щастлива котка с теб. Да. Играеш ли си с нея? Да, тя ме отдръскала преди. Не знам защо. Просто си седях на леглото ми. И те отръска. Да. Имаше ли знам кръв? защо. От тук ми изтече от тук. Ами, тя съдбата ни го върнала. Добре. Марти, много ти благодаря, че беше част от нашото шоу за таланти. Изключително ми беше приятно да си говорим заедно, да водим дискусия. Имаме един специален подарък за теб. Това е подарък от Pedia Kit. А на вас ви благодаря, че бяхте с нас. Последвайте ни в Instagram и Facebook и очаквайте следващия епизод.